Знаеш ли къде се намираш финансово в момента? Повечето хора нямат представа дали наистина управляват парите си или просто преживяват от месец до месец. Създадох кратка и лесна анкета, с която по най-бързия начин ще разбереш къде финансово се намираш. Ще оцениш себе си по скалата от 1 до 10 и веднага ще видиш своите резултати. Представи си колко по-спокойно ще се чувстваш ти, ако знаеш правилния път, ако имаш контрол върху бюджета си, заделяш пари, инвестираш разумно. Тази анкета ще ти покаже по най-бързия начин как можеш да видиш черно на бяло какво правиш, как го правиш и има ли място за подобрение. Изтегли своята анкета още сега и вземи лист и химикал. Отдели само 3 минути и попълни своята анкета. Натисни линка под видеото и провери къде се намираш финансово още днес.